Да кажа, Киро, ти имаше вълнуващо интервю с Живко Великов по темата за, може би, пореден тото скандал с юноши. Става дума за матча игран завчера между Черноморе и Спартак Варна. Завършил 4-0, като 3 от головете стават последните 10 минути. Зрител ми се обади, който пожела анонимност и каза: всичко ми е, всичко знам. Треньора Станчев вади 4 титуляри извън групата. На разбора 6 човека са инструктирани от Живко Великов. Двама мъже са стояли през време на целия мач на тъчлината. През последните 10 минути са вкарани 3 гола. 6 човека от тези 6 човека, инструктирани от Живко Великов, са получили след мача по 200 евро от Спартак Варна, става дума, след загубата, и са пирували доста сериозно в час пик. Цитирам нашия зрител, който казва: не ме по понятни причини не ми споменавайте името. Онова, което аз не проумявам, тъй като станаха вече кой отнагъл по-нагъл скандалите за юношите, не съм чул нещо някой да разследва в тази наша държавица тия неща, включително с бития треньор на Локомотив на матч с Своге, след като Локомотив си след 3-3 поведоха в края на матча след Дуспа. Някой да разследва не съм чул, не знам какво ще трябва да стане. Повече от очевадно е, че в тая държава никой не иска да разследва футболните мафиоти и всичко се остава скрито, покрито, няма. УЕФА пращаше имена на мачовете, крият кои са имената от последното писмо, никой не казва какво е направено, какви са проверките. Тук Киро, там на покойния Данчо Динов, шефа в Италия, даде 30 мача от италианското първенство и 30 се оказаха уредени. Даде колко мача от български? 2 мача тук със сигурност. 2 мача със сигурност от нашето първенство и двата според нашите хора тук се оказаха, че няма данни за уреждане. Междувременно малко по-късно беше застрелен тук неговия човек. Въобще ни такива работи. Вкарани бяха 2 човека в арестуване си, мисля, че са още в ареста, които са обвинени, че са физическите убийци на Данчо. Само че никой не казва докъде, какво, що, а и никой очевидно нищо не прави, или поне нищо не прави за пред обществото. Съжалявам, се извинявам предварително, ако някой нещо разследва, но не ни прави, така да се каже, съпричастни към големия труд на полиция, прокуратурите и нататък. Но нещата са от нагли по-нагли. И те ще бъдат такива, защото очевидно хората, тия, които стоят и край игрището, знаят, че спокойно никой няма да ги разследва. Никой няма да ги проверява. Бойко Борисов се закани преди, колко беше, преди 2-3 месеца. Очаквайте скоро арести. Вместо арести, колко един е фаут. Марешки, айде на вид за 5 минути да се ръси милиони. Титаните и те уж без пари трябваше да дадат акциите, ама нещо се разсъхна там работа. Въобще някакви и такива вместо арести доста по-различни неща от очакваните арести.